Тя доста дълго чакана, да не кажа твърде дълго. Преди час от Централна гара София тръгна първия модерен германски влак към морето. На него се качи и нашия репортер Юлиан Стоянов, за да ни разкаже повече. Юли, здравей! Здравей, Марина. Новите влакове вече са факт. 40 годишни влакове от Deutsche Bahn ще модернизират 20% от българската железница. За сега този уикенд ще се движи само до Бургас и обратно, но от другата седмица и по други направления. Междувременно нови влакове, европейски, но по стари български гари. Попитах кога ще бъдат обновени българските гари. Един човек, който не се е качвал на влак от 96-та година. Това е служебният министър на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков. Какво ни отговори и какво беше на новия влак? Вижте! Точно в 6.15 тръгнаха първите германски вагони към българското Черноморие. Това е най-бързият влак за Бургас и ще пристигне за 5 часа и 55 минути. 27-ма година, когато приключват всички проекти по инфраструктурата, този влак ще изминава разстоянието до Бургас за малко над 3 часа. Новите влакове имат климатици, доста повече място за багаж, струват ми се също така доста по-широки и са доста по-чисти. За сега. Но много ми хареса влака, защото е чисто, уютно, приятно, все едно, че пътувам в Германия. Много е хубаво. Чисто, ново. Надявам се така да се задържи. В сравнение с предишните 50 годишни влакчета, това е прекрасно. Тези са 40, ама са германски. Е, германски. Има разлика. Нови влакове, стари гари. Разликата между Германия и България виждаме от първата спирка. Това е гара Подуяне, втората по големина и значимост в София. Февруари месец започна третият ремонт на гарата и би трябвало да приключи август месец до година. Но майстори или ремонтни дейности не видяхме. Около огражденията има паяжини, а в тях купища боклуци. Тези дами чакат влака за Костенец. Закъснява, но това не им прави впечатление. Чакат на дървеното мостче преди да стигнат до перона. Настилката вече сигурно 5 години стои така тая настилка. А той е трактор ли е, какво си стои от панти век? Французинът Алекс пътува за Пловдив. Разбрава, че има ремонт и трябва да мине през подлеза, за да стигне до перона. Първият перон мисля, че не работи. Трябва да минем от другата страна, но щеше да е по-добре, ако имаше надписи на английски или поне беше обяснено на сайта им. Ето точно зад графитите много ясно си е написано. Към перона 2 и 3. Наоколо не виждам туалетни, може би това обяснява и миризмата в подлеза. И осветлението е в дефицит. Тъмно е, дори и през деня. Малко за филми, да. На това време, така ремонтират педжи. Не, европейско ли ви е? Не. Такова. Ето това е трети перон. Тук няма нито табла електронни, на които можем да разберем кога пристига следващия влак. Местата за чакане са само ето тези пейки там. Кога и гарите ни ще станат европейски, питаме един от първите пътници на германския влак. Министърът на транспорта Георги Гвоздейков. Бил ли сте на гара Подуяне? На гара Подуяне съм бил може би преди повече от 25 години. Действително не съм ползвал от тогава влак. Дадохте 30 милиона за нови влакове, но кога и за гарите ще се погрижим? Там също не сме спирали да работим по обновяване и реновиране на гаровите комплекси. Няма настилка, няма електронни табла, има само един перон, през който минават влаковете. Никакви знаци на английски чужденците не се оправят. Така е. Общо заето мудно се движим, но имаме амбицията, инициативата да променим тези процеси и да ускорим темповете така както трябва да бъде и така както е в Европа. А до тогава, цяло лято, всеки ден, модерният германски влак ще вози столичани до Бургас и обратно. За Събуди се, Юлиан Стоянов.